Добре дошли в поредния Deep Dive. Днес пред нас има една направо масивна купчина от източници, доклади и военни анализи. Да, доста материал се е събрал. Абсолютно. И целта ни е да осмислим едно истинско геополитическо земетресене. Датата е 3 март 2026 година. И Близкият изток буквално се преначертава пред очите ни. Но преди да влезем в детайлите, мисля, че е редно да направим едно бързо, но много важно уточнение. Слушам. Материалите, които ще разглеждаме, засягат изключително чувствителни политически и военни теми. Радвам се, че го споменаваш, защото ние не заемаме страна в този конфликт. Не подкрепяме леви или десни идеологии и категорично не одобряваме действията на нито един от участниците. Точно така. Фокусът ни тук е строго аналитичен. Просто предаваме фактите и различните гледни точки от оригиналните източници, за да разберем голямата картина. Виж, картината се променя с някаква безпрецедентна скорост. Значи, нека започнем с искрата. Събитията от 28 февруари. Източниците описват операциите епична ярост на САЩ и лъвски рев на Израел. Да, това беше преломния момент. Говорим за над 2000 въздушни удара в рамките на бройни дни. Унищожени са над 200 системи за противовъздушна отбрана в Иран. Което според данните води до пълно парализиране на иранското ръководство. И ликвидирането на върховния лидер Али Хаменей. И тут въпросът ми е, какво означава това на практика за целия регион? Как изобщо функционира тяхната мрежа без централното си командване? Сърцевината на проблема е, че не функционира. Години наред Техеран изграждаше тази ос на съпротивата. Сложната мрежа от проирански милиции? Точно. Която им осигуряваше влияние чак до Средиземно море. Представи си го като един масивен мост. Който сега рухва за една нощ. Абсолютно. С унищожаването на командните центрове тази ос вече няма ръководител. И това създава огромен вакуум на властта. Който се усеща веднага в Ирак, например. Ситуацията там е изключително напрегната. Да. Докладите сочат, че проиранските милиции са оставени без ясни заповеди. И действат буквално на своя глава. Започват масирани атаки с дронове срещу американски бази като Айн Ал-Асад. Но отговорът на Вашингтон тук ми направи много силно впечатление. Защото не е само военен. Да. Вашингтон използва най-силния си лост за влияние – икономиката. Точно така. САЩ имат контрол върху голяма част от иракските петролни приходи. И съобщението към Багдад е недвусмислено. Ако не овладеете тези независими милиции, замразяваме средствата ви. Което за Ирак означава мигновен икономически колапс. Правителството е в капан между вътрешна война и пълно финансово задушаване. Ужасяващ избор за всяко правителство. Но това ни води до, може би, най-изненадващата част от всички източници – да насочим вниманието към Сирия. О, да. Аз бях изключително изненадана от това. Знаем, че след падането на Асад в края на 2024 година, страната е в сложен преход. Но новите доклади разкриват нещо немислимо. Новото сирийско временно правителство води тайни преговори с Израел. В Париж? Защо биха поели такъв огромен политически риск? Води ги чистия прагматизъм е инстинктът за оцеляване. Те виждат накъде духа вятъра. Тези преговори на практика погребват иранския сухопътен коридор завинаги. Сирия договаря демилитаризация на южната си граница, опитвайки се да избегне съдбата на Ирак. Но докато този геополитически покер се играе, източниците посочват един плашещ пропуск в сигурността. Лагерът Ал-Хол? Да. Липсата на координация при смяната на властта е позволила на между 15 и 20 хиляди души да избягат оттам. Нека да дадем малко контекст тук. Това е огромно съоръжение в северна Сирия с десетки хиляди членове на семейства на бойци от ИДИЛ, както и самите радикализирани бойци. Това изтичане на кадри дава съвсем реален шанс на ИДИЛ да се завърне на сцената. Говорителите им вече пускат съобщения за нова глава. И това ни води до ключовия въпрос. Защо всичко това не е просто локален конфликт? Отговорът е в глобалната икономика. Четох тук, че цените на петрола Брент вече скачат драстично. Защото тези изолирани милиции започват да удрят ключови енергийни съоръжения в Саудитска Арабия с дронове. Като масивната рафинерия в Рас Танура. Което означава, че глобалната енергетика е под директен удар.
Значи, ако трябва да синтезираме голямата картина от докладите, Близкия изток е изправен пред изцяло нов баланс на силите. Някогашната координирана мрежа на Иран днес е разбита на безориентирани, изолирани острови. И точно този хаос ражда един много тревожен въпрос за финал на нашия анализ, тъй като традиционната мрежа е парализирана, а милициите в Ирак и Сирия са оставени без ръководство и финансиране, дали отчаянието им за оцеляване няма да ги тласне към нещо много по-опасно? Възможно ли е вместо координирана регионална война да видим глобална вълна от асиметрични терористични атаки? Пренасяща хаоса далеч отвъд границите на Близкия изток. Една наистина провокативна мисъл от днешните източници, която си заслужава размисъл. Това беше всичко от нас за този Deep Dive.